аудиториум, след възлиянието и след хубавите полички от боговете е време тук на арената да изправим бойци от гладиаторска школа Водостат, създадена през 2011 година в антична Сердика или днешна София. Тези гладиатори на това вече 15 години опит на арената ще демонстрират за вас какво е изкуството да се дуелираш и може би да умираш с чест. Пръв тук на арената ще излезе Лугос, кръвожадният звяр от Адриановия вал, поета, който пирува с кръвта на победените от него противници. Днес негов противник на арената ще бъде германеца Рапакс, звяра от Евтобурската гора. Страшилище, живия кошмар на германския живия кошмар на римския генерал Квинтилий Вар, звяра от Евтобурската гора, Рапакс, срещу кръвожадния звяр от Адриановия вал, Лугос. Вашите аплодисменти за бойците и нека те покажат на какво са способни. Своите два пръста, с които той моли за милост. Той признава своята загуба, но се надява, че се е представил добре на арената и ще получи милост във вашите очи. Да загине или да живее, вие решавате. Да живее или да умре? Нека живее, бе. Но нека питаме и императорите. Императори, вашето мнение за представянето на Рапакс и Лугос? Заслужава ли Лугос да живее или е време да го пратим в царство на Хадес? Нека живее. Нека живее! Императорите са щастливи. Те са доволни от поставянето на Лугос и му дават още един път шанс да се сражава тук за вас на арената. Благодаря.
като видяхме тези бойци от Удостракс, е време да ви представя бойци и от още една гладиаторска школа, за да може вие да сравните техните бойни умения. А именно от Лудос Луперкалис, от античния град Кавиле, школата на бойните вълци, създадена през 2018 година, въпреки че е по-млада, тя представя не по-лоши бойци. Тук, за вас, днес, аз съм довел две от нашите млади звезди от Лудос Луперкалис. Пръв на арената ще излезе Купомаха Аленис, който е решен да докаже на своите противници защо хоплитите и спартанците са били най-страховитите войни на гръцкия свят. Розовичко. И нека видим кой ще бъде негов противник днес тук, на арената на Диоклетианополис. Тя идва от север. Тя не знае, що е страх. Тя слиза всеки ден до царството на Адан и се връща с усмивка оттам. А именно Огнената империя! Днес тук за вас ще се сражават Аленис и Инферия. Нашия Купомах срещу нашата гладиатрикса. И нека да видим кой от двамата е по-добрият боец на арената. Ваши аплодисменти! Аленис, ще молиш ли за милост? Или... Ето, Аленис е разумен. Той вдигна своите два пръста и отново оставя съдбата си във вашите ръце. Аудиториум. Нека живее или нека умре. Но нека питаме императорите, върховните представители в нашата империя. Но императорите са преценили,
че Аленис е негоден повече да се чава на арената. Време е да поеме към царството на Хадес. Приключи смъртния жизнения му път. Вашите аплодисменти за нашата шампионка Интерия, граща Гладиатрикса, която направи своя дебют на арената тук специално заради вас, Диоклетианополис. И пожена първата си и то кървава победа. Аленис, съживи са. След малко ще трябваш за ромския пазар. Пак сме на работа, така си е. Пак ще има работа. Аплодисменти за Империя и Аленис от Лудос Утъркалис. Харесаха ли ви двубоите от Лудостракс? Като този път нашия шампион от предишния двубой, Рапакс, къде е звяра от Евтобурската гора, живия кошмар на Квинтили Ивар, малко сменил своето оборудване, но все още разпознаваем. Има нов противник. И това не е кой да е, а един гладиатор, известен със своята бързина. А именно, нубиеца Руфи, сина на беговете, на ветровете е он. Бърз като вятъра и невидим за своите противници. Той ги обгражда и те просто изчезват. Аудиториум, тук за вас сега ще покажат своите бойни умения Руфи и Рапакс.
Аудиториум. Руфи се сражава достойно, но Рапакс показа, че е по-голям майстор на меча от него. Руфи е вдигнал своите пръсти, знак отново към замилост. Той отново оставя своята съдба във вашите ръце. Нека живее или нека умре. Нека питаме императорите. Este imperatorul. Należany z charakteru złoża. Както съм казал, глас народен глас Божи, императорите казаха, нека живее. Щом публиката е харесала Руфи, нека му дадем шанс още един път да се бие на арената. Ваши аплодисменти за Руфи, Рапакс и Лугос от И преди да приключим, искам да поканя от още един път тук всички наши гладиатори от Лудос Тракс, а именно Руфи, Рапакс и Лугос, и от Лудос Суперкалис, Аленис Инферния. Днес те показаха своите умения. Въпреки лошото време, дадоха най-доброто за себе си. Благодаря ви за вниманието. Явно дъжда не плаши войните. Много видите на камерата как заваля своя глас.
се роби, какво прави? Стреби сега си го цели. Давай, бързо, бързо, бързо! Ай, той те на прицел, гръмни го! Витка. Марча не стана още. Петро! Уважаеми дами и господа, станахте свидетели на свирепа битка между римляни и варвари. Духа на съвременния хуманизъм обаче. Здравейте! Той го правил за нас. Добре, оставаме. Той съм ти го заострил, ама трябва върха, трябва ми да дадеш да знам. Ето ги тук са. Върха и нещо ще докопим, ще пресъдим върха там. Ти искаш да ги преместя тия там. Продават ли се те? Имам време. Добре, ти продава с всичко, да. Автобус. В момента ги почна да ги вършат, че малко ги навалят. Малко, да.